приятели, това е моят нов канал, където ще сливаме много яки видеа, забавни с Ники. Тъй като аз съм сама, отивам да видим Камен, ако познате. Третото съм училище, ще сливаме видео с него и с други. Ники го няма, защото е на гората. И това е звука на колата, ако се мислите къде идва. И така, продължаваме ние напред, защото Камен живее много нагоре. Той е на горната махала. Както знам, защото му звъннах, това беше с Кенан и Емо, дето преди беше втори клас. Беше се. И тук е на турски език. И отиваме да ги видим. Аз пак ви предупреждам, че утре ще има видео как аз и брат ми се състезаваме на общо, да кажем, може би 5 игри. Или утре или други, защото утре може да нямам време, защото утре планирах да играем в Free Fire. Ще видите, когато е качено, ще видите, вие просто се абонирайте за канал и харесайте това видео. И ще се видим някъде. Чао!